Земята в областта остава най-скъпа в страната, става ясно от данните на статистическата служба. Най-висока е цената и в община Каварна – 1566 лева на декар. Над 1500 лева струва тя в районите на генерал Тошево и Шабла. Само в една община в Добричко сделките през миналата година са сключвани при средна стойност над 1000 лева, община Тервел с 966 лева. По данни на Териториално статистическо бюро Добрич през 2014 година средната цена на един декар земеделска земя в нашата област достига 1256 лева при средна цена в страната 684 лева за декар. Отчетен е сериозен ръст в стойността на земята в Добричко за година 15,9%. През 2013 година един декар в региона се е търгувал средно за 1084 лева. Средната цена на земеделската земя в областта и през 2014 година продължава да бъде най-висока в сравнение с останалите 27 области на България.